Русия и Сирия призовават Съединените щати и Европейския съюз да отменят економическите санкции срещу Сирийската Арабска република. Това се посочва в съвместно заявление на Междуведомствените координационни щабове на двете страни, изпратено на Раша Тодей. Призоваваме Съединените щати и Европейският съюз да отменят антисирийските економически санкции. Подобни ограничителни мерки на благоприятстват за решаването на спешни хуманитарни и социално-економически проблеми в Сирия, гласи съобщението. Отбелязва се също така, че санкциите затрудняват закупуването на лекарства и суровини за тях, медицинско оборудване, осложняват доставката на ремонтна и строителна техника за нуждите на възстановяване на мирен живот. В началото на май американският лидер Доналд Тръмп уведоми Конгреса на Съединените щати за удължаването на санкциите срещу Сирия. През март сирийският президент Башар Асад заяви, че сега войната срещу Сирия се води главно под формата на економически санкции и блокада. Между времено, Държавният департамент на Съединените щати обвини Дамаск и Москва, че предизвикват безразсъдна ескалация на конфликта в Сирия. Това съобщи радио Свободна Европа. Припомняме, че в началото на май ситуацията в провинция Идлиб ескалира. От 21 май екстремистите ежедневно извършват масирани нападения срещу позициите на правителствените войски. Освен това терористите редовно обстрелват руската военно-въздушна база Хмеймим. По-рано официалният представител на Руското външно министерство Мария Захарова заяви, че въздушно-космическите сили на Русия извършват удари единствено по обекти на терористи, потвърдени от разузнавателните части. На заседанието на Съвета за сигурност на ОНЕ по въпросите за хуманитарната обстановка в Сирия заместник министърът на външните работи на Руската федерация Сергей Вершинин увери, че Русия няма да позволи Идлип да се превърне в поредната рака с мащабна война операция.